Ето снахата как бута количката. Браво, браво! Я, Ика. И Кики Бой, шампиона, как го събуди. После ще ви покажем и другите две риби, които хванахме с нощи. Имахме двоен ръд с Кики Бой. Шампиона, на тати шампиона той е. Това е малката рибка. Кики Бой! Окей. Ето. Да си да батал. Винаги да пак баща по-голямата. И заради по-малката. Но резултата е 2-1 за Кики. Вижте само какъв корем. Малия. Аха, тати таки с... Като него е корем да има три вичета. Не си ги обича. Я, виж, вижте снимка. Жестока е. Вижда ли се? Да, вижда. Ага. Да си на тати. Няма да ви казвам колко килограма, ви си прецените. Защото рибаря винаги преувелича, аз ще смаля 5-6 килограма. Yes! Бейби! Сега Кики Бой ще пусне неговата риба. Ето го и Кики Бой с неговата рибка. Кикито има две по-малки от моите, но има две риби, птати и една риба. Я да я видим къс. Как е по-бавно я пускай. По-бавно да мой да я видим. Така. Опа. Ко ще кажеш, Кики Бой? Справяме ли са? Да. Има ли риболов? Да, има. Радвам се. О, Кики Бой! Дали аз око. Знаеш също към моите си? Да идва рибата при мене. Тъй ли? Да. Сега разбрах, шампионе! 10 кг ли бе, да рече? Как разбра ти? Шампионке, на къде държиш то свиня, не знам. Я кажи, какво, тати, как пееше тати? Хай, хай, хай и вика рибите, а? Ела при нас да можем да правим. Чао, Черми! Какво ще кажеш на хората? Панири! И Кики Бой! Я да видим рибата. Шишо, бак шишо. Голям коремче. Голямо коремче, а? Вали, Кики Бой, браво! То спът пак. Я пак те? Мисля, че 10-12 кг. Чакай. Да, толкова. Ей, Кики Бой! Пусни твоя финер да се вижда още по-хубаво рибата. Не бързай. Шампиона на тати. Следващите вече ще ги пъхаме в... Виж къде отиде. Под моите въдици. Тъй ли? Не, сега ще клавни на тати. Сега на тати ще клавни. И какво ще кажеш? Топка. Топка? Да, наистина като топка. Айде следващите ще ги пъхаме в слинговите. Давай, Кики. Много тежка. Как се шегува този Кики? Кики може и малки да фаща. Ама фаща? Да, браво, Кики Бой. Пускаше при натати въдиците. Аз таки с малки не искам. Аз искам големи, с големи коремчета. Медени питки. Ой, красавец той. Драгосъчко. Трябва да не отърна телефона, ще ми дава всичко.
няма да минава. Да, влизам. Полекичка и Кики Бой за добро утро. Как я чувстваш иначе? Голяма ли? Да, тя бързо идва към тебе. Да вземам ли кепа? Давай, Кики. Как се шегува този Кики? Кики можел и малки да фаща. Ама фаща? Да, браво, Кики бой. Пускаше предатати младиците. Аз таки с малки не искам. Аз искам големи, с големи коремчета. Медени питки. Ой, красавица. Требусечко. Сега да не отърва телефона, ще играя всичко. Нищо няма да видно. Да, влизам. Кики бой, шампиона! Какво ще направиш? Как правиш винаги? Теглиш я. Да. Значи много е спортна, значи ягода. Ягода. Значи виж каква е жълта рибата. Много е хубава. Много браво, Кики бой. Юп, юп, юп. Юп, юп, юп. Юп, юп, юп. Чакай, чакай, И наистина ти много спортна. Давай, Дариче. Уи, Даричето. Тя вече му да кара електрическа. Хоп, давай. Отиваме към паркинга. Ей, тук е Батванко. Ето е Даричето. Това е половината багаж. Другата половина. После. Кой ще отваряме ли Рено Маркет? Скоби ми сложили. Мерси, Дариче.